И здравейте всички боксери, аз съм Николай и това е вече, може би, девети епизод. Да, девети епизод на GTA Vice City. Така, сега отиваме при Умберто да изпълняваме мисиите. И то всичките мисии. Останаха само 3 мисии да минем при Умберто и това ще бъде. И тук правим някакво дрифче. Няма значение какво. Кубинците. Трябваше малко патронки да взема, извинявам се. Добре, сега отиваме. При това ще ви покажа един скрит пакет. Е тук. Добре, взехме го. Още 5 пакета и ще вземе това пистолетче, само че в друг вид. Take him out. Only we need some backup. I lost a few hermanos already out there. Amigo, you drive good. For a woman, right? This is no time for choking. Come on, drive for me again. Take my boys over there, and we'll take the station down. They mess with me, they mess with the biggest boy in town. Добре, виждате Алберто и той е такъв ядосан. Като Диас. Но вече Диас го убихме в миналата мисия, както видяхте. И той е много кисел. О, да, верно, че ми трябваше кола с 4 врати. Така, ще вземем тази линейка, тя има 4 врати. И да. О, тази линейка нищо няма даже. Тя е напълно невредима. Добре, сега отиваме да изпълняваме тази мисия. Сега ще покажа един трик също така. Сетих. Само че трябва да си удрям колата. Да ми се запали. Да, сега ще покажа. Просто режете така. Малко режете. Не, бе! Да, ма тук не знам дали ще мога влеем с тази линейка. Добре, сега гледайте трика. И гледайте смисъла. Какъв? Сега бягаме. И гледайте сега как ще се запали всичко. Това не спива. Добре, колата ми вече прикрит мост. Тя ми прикрива да стрелям. Не, те да стрелят мене, иска да кажа. Охо. Добре, с тази мисия ще сейфме вероятно, защото следващата е доста гадна, много. Да, сега снайперисти ги цепи по главите и... Сега трябва да го бием. Добре, престани да говориш. Че вече ме мръзна. Искам... Може да не ми е омръзнало, просто искам да изпълня мисията. Айде бе. Добре, снайпер. Ще те убиваме. Аз имам само 4 патрона.
И стреляте ме. Ай, сега ти в главата, къде ми убие човеците. Даже падна отгоре. Видяхте ли? Добре, сега даваме напред. Да, виждате, че са много. Ще убиме някой от тях, за да мога да вземе това. Без проблем. Да, без проблем да го вземем. Ето така. Ето така се играе. Сега ще намаля малко звука. Добре. Да продължим. Така. Ей, тази полиция къде ми се блъска. Добре, сега карат от тука и направо. И минават от тук. И сте готови. Така. Боже. Добре, сега вземе тази кола и ще ходя да се сейфам. Защото следващата мисия е гадничка. Не искам да я загубя. Защото има и вероятност да я загубя и затова ще се сейфам. Това чингенце. Да, даде ми само една звезда, така че тя ще се махне. Една звезда. Защото принципно дава по две, като сгадиш полицай. Така, сега завивате тука. Опа. Да. Правилно завихме. И така. Малко броня ще вземем. Малко така. Винаги напред давам се на оръжие. Сега отиваме да... тази кола всъщност си остава в гаража, защото ми харесва. Така давате. И давате назад. И тази също ми харесва. Така. Сега давате от тук. От тук. И така. Оставихме си двете коли в гаражчето. Много са красиви, да знаете. Едната е много хубава, но другата не е чак толкова. Но пак си хубава. Тук знам, че има такова. Сега ще покажа. Както виждате, тук има броня и такива. Да, малко патронки я вземем, защото и без това ще ми трябва за тази мисия, където сега ще изпълняваме. Но първо ще сейфаме, защото е гадничка все пак. Така, и сега давате от тука. Карате направо. Така минавате от тук. Малко така. 7 повече патрони. И отиваме за мисията, разбира се. Така и... той е през. Аз въобще се винах ли играта, вече не помня. Да, се винах я. Така, сега, значи, ще трябва да се потърсим кола от тук. Защото виждате, че оная кола принципно и няма къде си да там. Добре, сега минавате от тук за мисийката. Тоест продължаваме по поредицата, което така правим. Сега завиете на тук. Опа.
И после на тук. И така. Живете на тук и на тук. Опа, ей, тази игра малко ми избива. Малко ми сбива и затова се пуснах. И отивате на мисията, разбира се. Ето така. You're two-faced, Tommy. You're either two-faced or you're a wimp, baby boy. The Haitians, man, they're laughing at me. Easy. What's your problem? They're laughing at me, Tommy, at me, Umberto Rubino. They're doing whatever they like. Nobody does whatever they like, Umberto. They do what you let them do. What? You want somebody taken care of? I can handle it, but it's going to cost you. I know we're brothers and all, but this is business. Tommy, you a real man. Businessman, a gentleman. These Haitians, they have a load of product coming in offshore. Really good stuff. We take it, and we finish them. You take it, and I look after you. Like my brother. Like my son. I think I prefer the cash to being bounced on your knee, amigo. Amigo. Така малко да намалим звука, защото аз го увеличавам по време на клиповете, за чувате. Сега вече отиваме на мисията да изпълняваме. Но също така ще покажа един скрит пакет е тук. Що така ми забива? Изваждаме резачката. Добре. Тук е пакетчето. 26 от 100. Взимаме тази кола. Що така ми лагаш? И отиваме на мисията при Рико. Добре, няма да слушам. Сега трябва да стреляме. Клякате. Изваждате това. И където му взехме патрониките. Така. И да, виждате, че тук да, още малко и готово. Първо ще вземе това ковче, защото ако това не го вземе първо, после става по-гадничко. И тук има един. Добре, да стига си пищела. Знам. И да. Виждате, че... Да, и сега вече бягаме от полицията и ченгетата. Да, виждате, че още здраве ми е останало. Ей. От тук. Опа. Добре, и още малко имаме. Ще издържим. Сега карате така и мисията ще мине. Ето тук като отидете и това е. Така, мисия е изпълнена 4000. Трябват ни още 20 000 за Малибу клуба. Да, ние трябва да го купуваме.
Той струва 120 000. Така че има време. А така за следващата мисия сега ще изпълниме. Трочен Водо. You know what I'm gonna do? I'm gonna kill me a Haitian. And then I'm going to make love like a man. You know that, chica? Something like this. Who's that? Hey, baby. I wouldn't touch you with a 10-foot pole. Humberto Robina, he likes the ladies, not some goat in a skirt. Tommy, I love you. I love you. Let's go. Go where? Can I get a cup of coffee No first? time for coffee. Besides, I just had one. We're gonna take out the Haitian. Tommy, how do you take out a snake? You bite him in the ass. Whatever you say, Umberto. Tommy, you go and get us a little Haitian car. When you get it, come back and pick up my boy, Pepe. And take them out to the Haitians. Then, you go around to the Haitians' processing plant. And you use their solvent as an explosive. Boom! Bye-bye! Umberto, what about you? I'm going to stay behind and watch over that cafe with Papa. He's not feeling so good, you know? The last thing I needed was this. Maybe the last thing I needed was an enema, but this comes close. Да, виждате, че сега постана смешно. Да, наистина стана смешичко. Оная го заля с кафето, после бум и така. Да, тук наистина ще има бум в тази мисия. И сега трябва да вземе хаитянска кола. Обаче, преди това. Да, май още малко ще намързука. Да, това място е ужасно, братле. Добре, братле, аз ще взема колата и ще потеглям за... Да, това ще го вземем с патронките. Така. Този път не дигнах още едно. И сега караме там при хаитянчетата. Не, те не са хаитяни, по-точно не ми са кубинците. Hola amigos. Да ви кажа честно, не ми се слушат много клипове, но няма как да ги спра. Ех те. Те ми се подчиняват. Добре, сега трябва да чакаме да отворят портите. И тогава ще тръгваме. Окей, да. Да, тук вече ще стане. Ко става, бе? Шо не мърдате? Абе, айде, бе. Да, не трябва да слизам от колата. Така мисля. Ей, толкова прави сега. Да, сега трябва да се качим отгоре, разбира се. Това е някакъв бъг стана. Слизнах от колата, бе. Да тръгваме. Значи може да слиза от колата. Добре, сега приземявам се тук и слагаме бомбите набързо. Добре, сега... Да, даваме бързо. Минаме бързо мисията. Рън, бягай. Имаме още 25 секунди да избягаме.
Да, сложихме бързо бомбите, за да не губим време от клипа. И няма какво ги стреляме. Тъй като сложиш първата бомба, веднага ми дава време. Да, веднага ти да. 10 000. И добре. Ще ходя сейфъм и ще приключвам. Да, беше достатъчно. За днес. Така, сега... тъпа, виж колко грозни коли ми се падат. Така. И така, завивате от тук, и така. Утре ще ви показвам скрит пакет, сега не, защото си има малко и работа. И клипа става много дължен вече станал. Така че ще сейфам и ще приключвам. Тук в моето имение, където е вече. Вече е мое. И... да, в следващия епизод ще минем мисията при Кортес. Също така ще вземем малко и броня. Кой по-бензини сега? Пак то Умберто. See-you-around. Да, се видиме нещо такова казвам. Да, знам. Сейфваме и направо приключвам. Да видим дали сейфното. Да, Trojan Водо. Това беше от мен. Надявам се епизодът ви харесал. Коментирайте, оценявайте, абонирайте се. Слайдайте в любими и така. Може би казах всичко и чао!